Да, сега искам да разкажа пак в прогимназията, докато бях за гимназията, по-късно ще кажа. Лазаруването. Отдалече, много отдалече, учителката ни подготвяше за лазаруване, съответно песничките, които отговаряха за самия празник, лазаруването. И пеехме най-различни песнички. Ако в семейството има малко детенце, пеехме за дете, за мама, за ерген и така нататък. Момиченца, момченца, обаче всички си имахме национални носийки, обличахме се национално, учителките с нас и всички тръгвахме. Целият град, пък когато бях в отделението на Павликени, още беше село, няма значение. Обаче целият град е разделен на отделни така райони и ние всеки клас се знаеше къде да отиде. И от къща на къща влизаме, хората ни посрещаха с голямо удоволствие и с радост. Влизаме, пееме съответната песничка, играят се, ръченичка се играе. И накрая две от по-здрави момчета носиха едни кошници, в които стопаните от благодарност даряваха, кой с каквото може. Яйца, плодове и пари даваха. Всички тия продукти се носиха в училище. Имаше трапезария за бедни ученици и тия предмети, тия продукти се ползваха за бедните ученици, за кухнята. И така от къща в къща, от къща, защото тръгвахме сутринта рано-рано да може да обходим абсолютно всички. Всички ни чакаха с голямото ни търпение. И най-накрая се спомням, беше вече почти обед, много бяхме изморени, влизаме в един голям двор, в една къща, хубава къща, един голям двор. И посрещна ни стопанката. Много симпатична, висока, селска жена с забратка, много благородна така и на физиономия. И ние като момиченца, момченца, покрай оградата полекичка насядахме така да си поемем дъх. В това време какво ми направи впечатление? Стопанката току-що беше извадила домашен хляб от фурната, от домашната печ. И гледам по едно време, тя влезе в някакво мазе. Изнесе някакви тиникия, това е било сирене. И като започна, и като реже уния порязаници, тогава така казахме на домашните хлябове, порязаница. Реже и на порязаница, слага отгоре и на голямо парче сирени. От дете на дете, от дете на дете в ръцете. Никога няма да забравя сладостта на този хляб. Никога как да го забравя. Благославя ме тази стопанка. Тя ми напомняше някак и на моята майка, защото и майка ми беше много гостоприемен човек. На времето така хората по селата и навсякъде обичаха като отиде някой пред тях да го нахранят. А тази стопанка така добре улучи момента. Ето, до ден днешен добротата на селската жена, българката, как се проявява?